Уважаеми русенци, скъпи съграждани, честита нова 2013 година! Изпратихме една нелека за всички ни година. Бяхме изправени пред редица предизвикателства. Някои заедно успяхме да решим успешно, други тепърва предстои да решаваме през новата година. 2012 година беше особено важна за мен и за моя екип. Това бе първата година от управленския мандат, който спечелихме благодарение на вашето доверие. Основната задача през тази година беше да оправдаем вашето доверие, да изпълним ангажиментите си поети към вас и да докажем, че може да привличаме и управляваме важни за града ни проекти. Най-радостното е, че през тази година успяхме да спечелим 17 проекта на обща стойност над 72 милиона лева. Разработените и тия, по които предстои финансиране, надхвърлят 110 милиона лева. Това са едни реални пари, които, вливайки се в икономиката на Русе, съществено ще променят града и визията ни. Ето защо за следващата година това остава приоритетна задача и ще фокусира основно вниманието на мен и на управлявания от мен екип. Уверявам ви, че през новата 2013 година ще положим всички усилия успешно да усвояваме привлечените средства и да направим така, че те да имат вече и реално практическо приложение. В началото на новата 2013 година желая на вас и всички ваши близки здраве, защото здравето е в основата на успеха на всяко едно начинание. Дано новата година да бъде по-успешна, по-спорна и нека заедно продължим по пътя към нашата голяма цел да възродим града си.